Внимание, внимание! Аанкондиганг! Ке докараш на майка тегенето, на татко тегенето и твоето, ти дам 150 лева. Занеси тегенето? Да, и моето, и на майка ми, и на баща ми. Защо? И за това да дай пари. Не мислиш, че това не е много редно да взимаш пари? Що ми дават, ще взимаш. Що? Аз пак няма да гласувам за тех. Това път да гласувам за тех. Грамотен ли си ти? Не. А цифрите познаваш ли? Познавам ги. А парите? Познавам ги. Почти пред всяка къща в ромската махала има купчина с баластра. Кой я докара тук? Са по-друго си, какво да кажа? Аз хора? Това агитация за изборите ли е? Ами не знам, сигурно помагат на бедния народ, знам ли? Нищо не знам. Минаха и питат, кои имат нужда, да им помогнат. Аз имам нужда. Ние се я купихме, не я вземахме, не я докара на нас пухи. Много ти се извинявам, не я докара пухи на нас. Колко пари? 70 лева курс.